Здравейте на всички! Надявам се, че ме чувате. Радвам се, че сме заедно. Този вебинар е с цел да си говорим за дигиталния бизнес в LR. И като такъв, благодаря много, че ми казвате, че се чувам и се виждам идеално. Дигиталният бизнес в LR. Преди да започнем по темата, искам да ви поздравя всички, които сте тук. Около 102 човека сме заедно в момента. Надявам се първо, че всички сте здрави и семействата ви са здрави и хората, които обичате. Надявам се, че сте все така ангажирани и сте изпълнени с енергия към своя бизнес с LR, както и ние. Живеем в интересни времена и е време заедно да се научим как да работим нашия LR бизнес, който е толкова в същността си поначало винаги е бил обвързан с контакта човек към човек и в този момент обаче трябва да се научим на нови методи на работа. И ние самите и вие също. Така че няма да крия, няма да е честно да крия. Ние не сме професионалисти в работата онлайн. Аз лично съм също аматьор. Благодарна съм на централата на компанията, че споделиха с нас едни материали, които Елена и аз ще споделим с вас днес. Тази сесия е най-вече насочена да бъде Train the Trainer. Да обучим обучителите. Материалите, които ще споделим, са едни презентации на едни релевантни теми. Мисля, че тематиката на много от тях за някои от вас ще е позната. Дори може да е прекалено семпла, но факт е, че с нашите 8000 активни партньори в момента в страната има много хора, които не знаят как да работят онлайн. Така че нашата цел днес е да споделим нашите знания, нови, пресни, топли от фурната с вас, да ги изговорим заедно, да ви представим един начин на представяне на тези материали. След това всички презентации, които вие ще видите днес, ще ви бъдат предоставени и идеята е, че вие ще ги вземете и ще ги ползвате във вашите организации, с вашите партньори, за да можем действително да имаме един бизнес, който в момента, така се налага, ще може да оперира изцяло пълноценно онлайн и живот и здраве, дал Господ много скоро, когато рестрикциите се вдигнат. Ние ще продължаваме да работим в близост нашия човешки бизнес, човек до човек, но ще имаме в своят арсенал от инструменти и знания, и това ново придобито знание още веднъж и за нас, и за повечето от вас. И ще можем действително да го внедрим в бъдеще за това да покорим света. Така че надявам се, че ще ви е интересно. Надявам се, че ще ви е полезно. И де-факто днес започва, това е първия наш такъв вебинар, нашият път в дигиталното пространство. И съм сигурна, че както покоряваме всичките си цели до момента, ще покорим и това. И сега аз ще се оттегля и искам да дам сцената, виртуалната сцена на Елена, нашият менеджер продажби, която ще поеме първата тема. Здравей, Ели! Здравейте от мен! Радваме се много да ви приветстваме днес на нашия първи семинар, както Ива вече спомена, нашия вебинар всъщност. Надяваме се да ви бъдем много полезни с информацията, която сме ви подготвили. Вярваме, че тя е изключително актуална не само поради настъпилите не много приятни промени през последния един месец, но така или иначе времената се развиват и интернет става все по-важен и навлиза във все повече сфери. Сега с вас ще споделя и материалите, които сме подготвили и които, както и Ива порано каза, ще ви бъдат налични в нашия сайт. И ще може да ги ползвате и за обучение на вашите сътрудници, тъй като част от днешното обучение, всъщност вярваме, че по-голяма част от вас много добре се справят в онлайн пространството като цяло, но това ще ви бъде, вярваме, и полезен
инструмент, с който да обучавате вашите мрежи, новите хора, които се присъединяват, тъй като те са на всякаква възраст от различни социални и професионални среди, така че да имате по нещо за всеки. И така, днес сме се събрали тук, за да разгледаме що е то дигитален бизнес и най-вече как да принесем дигиталния бизнес на ЕЛАРИ. Тоест бизнеса на ЕЛАРИ в дигиталния свят. Разбира се, както казахме, онлайн работата, онлайн става все по-популярна през последните години в много от професиите, като вече има професии, които е немислимо да се извършват, ако не са пренесени в онлайн пространството. Но дори за професии, такива като при изпълнението на HR бизнесът, става все по-актуално и все по-практично. И това е така, защото може да се работи навсякъде и по всяко време, може да отговаряте бързо на запитвания от ваши сътрудници. Това ви позволява да спестявате много необходимо време, да бъдете много по-гъвкави и, разбира се, да използвате оптимално своите ресурси. Например, представете си, ако имате сътрудници, които трябва да се срещнете с тях или да им направите обучение, защото те са достигнали до 9%, на ниво 9%, но те са пръснати в различни градове, един е в Бургас, другия е в Дупница, третия е в Търново, а вие живеете в Стара Загора. За да се срещнете с тях, ще са ви необходими поне 3 отделни дни, в които да осъществите пътуване, за да предоставите една и съща информация. За голяма радост интернет ни дава възможност да оптимизираме своята работа, да бъдем по-ефективни и всъщност вие може да направите това обучение в рамките на час-два и да се срещнете с хора от различни краища, не само на България, но и на света и да предадете своята информация. Това, разбира се, ви спестява и много време, което след това може да отделите за своя бизнес, да го развивате по-успешно и по-ефективно. Разбира се, времето върви, с него се развиват и технологиите, те няма да ни чакат, така че ние трябва да изберем дали да вървим с времето и с технологиите, или те просто ще ни задминат. Затова е важно да бъдем активни и актуални. И тук сме ви подготвили кратка статистика, само да погледнем какво се случва, какви са тенденциите в световен мащаб. И доколко е разпространен на интернет като цяло и доколко хората са активни. Това е статистика, която виждате на световен мащаб, колко от хората използват, въобще са контактнати в интернет, колко от тях използват интернет и колко използват социални мрежи. Разбира се, нещата за България не стоят никак по-различно, напротив, даже са малко по-актуални. От население в България близо 7 милиона. Около 67%, т.е. над 4,5 милиона хора използват интернет. От тези всички близо 4 милиона хора, които от тези 4,67 милиона хора, които използват интернет, почти 4 милиона са в социалните мрежи. Още по-интересен е факта, че 96% от тях се включват и през мобилни телефони. Тоест, представете си, 4 милиона човека са на разположение само с един клик в телефона. Това е огромно поле за изява, безкрайна аудитория, която, когато бъде докосната по подходящия начин, възможностите пред вас са неограничени. И ето кои са нашите инструменти, с които най-често можем да боравим, които са доказали не само в България, но и в цял свят. Това са Instagram, Facebook, приложенията за съобщения WhatsApp и Viber, YouTube, TikTok също се използва за видеа, LinkedIn платформата, която е по-професионално ориентирана и, разбира се, платформата за комуникация Zoom, тази, която използваме в момента и тази, за която ще стане и по-късно днес дума. От основните приложения, които са за споделяне на съобщения, най-популярните това са WhatsApp и Viber. Като WhatsApp е лидер на световно ниво, но в България много по-популярен е Viber. Това има значение до толкова, доколкото когато общувате международно, като в такава компания, каквато е HR, това често се налага, може да го имате предвид, защото част от вашите контакти в Западна Европа най-вероятно ползват предимно WhatsApp. И ще видим малко по-назам. Голяма част от потребителите в WhatsApp се намират в Източна Европа. Тук имаме и карта, която можем да ви покажем. На WhatsApp са в Западна Европа, докато в държавите в Източна Европа предимно ползват Messenger и Viber.
но така или иначе приложенията на тези апликации са абсолютно почти идентични. Няма никаква разлика, така че всеки един, който може да борави с WhatsApp, означава, че може да борави и с Viber. Като малко по-различно е Messenger, приложението, което е към Facebook. Тези приложения при всички положения, който и да изберете, което и да изберете от тях, те са много подходящи, за да може непосредствено веднага да осъществим контакт с наши познати и хора, с които общуваме ежедневно, може да споделяме с тях различни видеа, снимки, различни документи, дори може да изпращаме. Едно от най-обаче хубавите приложения на тези апликации е, че можем да създаваме групи, в които да работим виртуално, да обменяме много опит и информация и всичко това става на момента, без значение къде се намираме. Това е изключително от голяма помощ при създаването на работни срещи, за да може винаги всички да са в контакт и да не изпускат какво се случва. Предполагам, че голяма част от вас сте запознати с тях, така че ще преминем по-натам. Да видим сега какво се случва с социалните мрежи у нас, не само платформите за съобщения, които погледнахме, тъй като в тях функциите са доста ограничени и там наистина се свеждат нещата просто до чиста комуникация. Но да видим как можем да представим себе си. Фейсбук все още на световно ниво държи лидерството и е с най-много потребители, следван от Инстаграм. Това, разбира се, важи и за България, като в последни данни от 2020 година в Фейсбук има 3,5 милиона българи, което означава, че абсолютно почти всеки в активна възраст и не само има акаунт в Фейсбук. В Инстаграм е другата набираща все повече и повече популярност социална мрежа с 1,2 милиона потребители в България, като тя е ориентирана много повече към младото поколение, тези, които са по-активни, по-дейни, по-модерни и предимно залагат на визуалното впечатление. И разбира се, LinkedIn на платформата, която е по-професионално ориентирана и там е повече социална мрежа, но изцяло основана на това да намерим необходимо това, което търсим в професионалната ни сфера. С развитието на технологиите на социалните мрежи все по-популярно става и предполагам голяма част от вас сте го изпитвали и лично. Когато се запознавате с нови хора, вече основният контакт, който се разменя между хората, това са акаунтите, съответно във Facebook или в Instagram. Много често хората дори не питат за вашия телефонен номер, не питат за вашето име, а питат директно какъв е вашия акаунт, за да могат да ви намерят и да ви разгледат. Вашия профил в социалните мрежи вече може да се каже, че това е вашата визитка, която представя вас и всичко, което вие се интересувате и правите. Доказано е, че имате между 5 и 10 секунди, за да привлечете на интереса на някого към себе си със своя профил. Затова е много важно как ще изглежда нашия профил и как да го поддържаме. Създайте профил, с който се гордеете. Създайте профил, който изразява много добре вас и вашите интереси, вашия начин на живот и нещата, към които се стремите. Как това да стане? Разбира се, за много хора, които те първа започват, е добре, ако използват своя настоящ профил, да прегледат неговото съдържание, да актуализират снимките, които имат, също така и цялостната информация на страницата, харесвания, интереси, които преди време са имали, защото може би това, което са били преди година, две или три, не отговаря изцяло на начин на живот, мислене и лайфстайла, който имат сега или който искат да покажат на обществото и на хората, с които те първа ще бъдат в контакт. Разбира се, също така е много вероятно в някакъв момент да направите и два различни профила, вашия личен и вашия професионален, но при всички положения това е много важно, за да бъде вашия профил актуален и да привлича внимание. В Facebook основните неща, които има като приложение и ползи, това е, че може да се групират хората и интересите, да се създава високо ниво на взаимодействие, хората общуват в зависимост от своите интереси, които са отбелязали и които следват. Може да се обменят различни файлове, може да се прави групов чат и обмяна на много повече
информация, т.е. общуването може да бъде много интерактивно. Разбира се, в случая могат да се създават събития, да се следи кой ще участва, кой има интерес. Също така могат да се създават и анкети, в които да разберете каква е нагласата на вашата аудитория за конкретно събитие или нещо, което искате вие да предизвикате като интерес. Месенджер, който по-рано споменахме, е платформа, в която може директно да се общува, да се комуникира с хората, въпреки че е към Facebook, тя е независимо действа. Дава много опции, подобни на WhatsApp и на Viber, в които може да се общува, но не само да се разменят гласови и видеосъобщения, може да се организират напомняния, да се организира събития за програми, може да се изпращат гласови съобщения и видео вместо стандартното писане с текстово писане. Друго много важно приложение на Facebook, което всъщност вече го имат и се развива и във всички останали социални мрежи, социални приложения. Това е видеовръзката и то живата видеовръзка, която дава възможност да покажете в момента какво вършите, да имате пряк контакт с хората, които ви наблюдават, като те могат в този момент да ви пишат, да изпращат различни емотикони, т.е. да видите какво е настроението и бидейки вие наживо, предавайки вашето включване, може много директно да общувате с вашата аудитория, да видите какви са настроенията, да отговаряте на въпроси и така като цяло много все едно сте наживо и много динамично и интересно общуване се получава. Втората по актуалност вече и все повече актуална ставайки платформа и в България, това е Instagram. Тя много набира популярност, като към момента се наблюдава, че тя е много по-популярна сред младите хора, като границата се сочи около 30-35. Но млади хора около 20-25, те дори може да нямат акаунт във Facebook или дори да не знаят как се ползва, но задължително са нон-стоп в Instagram. Така че това е важно, когато таргетирате вашите послания или когато с хората, с които общувате, да знаете какви послания да подготвяте и към кой са насочени те. Съответно, когато поддържате вашия Instagram акаунт, е добре да бъдете по-модерно ориентирани, по-динамични и да знаете, че в Instagram акаунта е много по-важно и много повече се залага на визуалното, докато във Facebook ви дава възможност да общувате с хора по-улегнали, които може би дори до някъде по-консервативно ориентирани, но там имате възможност за много по-задълбочено общуване, много повече материали и информация да бъде представена. Важно е да се спазват някои характеристики на различните мрежи, защото най-вероятно голяма част от вас поддържат и двата акаунта, но просто би трябвало да се управляват по различен начин. Не е окей, абсолютно еднакви съдържания да се постват автоматично и в двете мрежи. Желателно е в Instagram и в Facebook да се подхожда по различен начин, съобразно с това, което предлагат самите мрежи. Набързо ще погледнем какви са функциите на основните и Instagram и Facebook. Те са, разбира се, общи и за двете, с много малка разлика между тях. Евентуално на една от двете платформи иконката се намира някъде друга, но като цяло като приложение са абсолютно еднакви. И в двете социални мрежи основното е, че вие може да публикувате ваше съдържание. В Facebook, когато отворите вашата страница, в началото се появява лента, в която ви подканва да публикувате какво мислите и да публикувате, да напишете вашата публикация. В Instagram имате иконка с кръст, която може да пренатискане, може да добавите своето съдържание под форма на текст или на видео. Разбира се, може да използвате вашия смартфон, ако сте влезли през смартфон и директно да направите снимка или да използвате такава от вашите галерии. Хубаво е винаги да обръщате внимание на снимките и на постовете, които публикувате, дали те са, изглеждат добре, чисти са, ясни са, било то като снимка или като публикация. Добавяне на хаштагове. Това е в последните няколко години стана много актуално. Какво представлява хаштаг? Хаштаг ни помага да маркираме съдържание, за да може по-лесно хората да се ориентират за какво става въпрос. Помага на нас да попаднем в група от подобни съдържания. Когато хората търсят, например, хаштаг здраве,
здравословни продукти или нещо, каквото и да е ориентирано, ние да попаднем сред тези търсения. Също така на нас ни помага пък да търсим в съдържание с неща, които са в наш интерес. Добре да използвате хаштаговете, разбира се, винаги трябва да се използват, да са свързани с вашия пост или да са свързани с вашата снимка, не просто да отбелязвате различни хаштагове, за да предизвикате повече, които са по-популярни. Добре е да бъдат свързани с вашата публикация и всъщност да са предназначени правилно. По този начин може да видите колко поста със съответния хаштаг може да съществуват вече и да ви бъдат предложени други идеи за хаштагове. Вашите постове могат да бъдат индексирани със съответния хаштаг и другите потребители по този начин ще ги открият много по-лесно. Колкото повече хаштагове използвате, толкова повече по-лесно ще бъде открит и вашия профил измежду другите с подобно съдържание. Друга функция, която ни предлагат и социалните мрежи, много важна, това е тагване на хора. Когато сте на общо събитие, когато сте с някой друг, за да може да получавате по-голямо движение между профилите, винаги отбелязвайте хората, с които сте. По този начин не само вашата аудитория ще вижда какво се случва с вас, но и аудиторията на човека, който сте отбелязали, ще има достъп и до вашите неща. Така си споделяте общите приятели по този начин и цялото движение, което имате на вашата страница и на съответно човека, с който сте се тагнали във вашия пост. Много важно е добавянето и на местоположение. По този начин, аналогично като на хаштаг, вие се свързвате с конкретното място, виждате какво друго се е случвало или хората ви свързват с него. Изключително важно е, например, когато сте на голямо събитие на ЕЛР, когато сте на семинар в вашата организация, задължително наистина е много добре винаги да отбележите къде се намирате, че сте на събитие и къде се провежда то. Разбира се, към това е добре да добавите и как се чувствате. Друга функция, която също е много важна и трябва да работите с нея, това са уведомленията. И в Instagram, и в Facebook има тази функция, като в Instagram тя е обозначена с иконката сърце, а в Facebook това е бутон известия. Много е важно да проверявате какво се случва в тази секция, за да виждате какви са реакциите към вашия профил. Това е вашия компас, за да се ориентирате всъщност какво излъчва вашата страница, доколко вие сте следвани, доколко какви реакции има от хората. И не на последно място, това е много важен инструмент, за да може да се свързвате с хора, които не познавате. Например, оттам забелязвате, че имате нови последователи, хора, които са харесали ваш пост, реагирали са на ваша снимка. Това е един чудесен повод да осъществите контакт с тях, да завържете разговор и да започнете изграждане на взаимоотношения, защото очевидно те са проявили интерес към вашия профил. Друга важна функция, това е сторито, то съществува и в Instagram, и в Facebook. Важно е дотолкова показва динамика. Това е опция, която имате. Създавате било то видео или под формата на различен колаж, съдържание, което е видно за 24 часа. Така е устроено, че в двете приложения се намира в горната част на стената, когато бъде отворено едно, което иде от приложението, т.е. хората бързо го виждат. Създава непосредствен интерес към това, което се е случило при вас. Хората го отварят, разглеждат. Така че е един много добър инструмент да създавате интерес към вашата страница и вашия профил. Също така е добре, защото може да слагате много по-неангажиращо съдържание, което трае 24 часа. И след това то не се задържа върху вашата стена. Т.е. когато може да по този начин позволява ви да запазите вашата стена по-фокусирана, по-концентрирана и когато непознати хора влезат да я разгледат, бързо да придобият представа за вас и за нещата, от които вие се интересувате, вместо да имате безкрайно много съдържание, което да остава за постоянно на вашата страница. Затова сторитата са много, много полезни и много удобни за които просто показват моментното ви настроение, нещата, които се случват. И по този начин създавате много динамика на вашия профил и съответно сред вашата аудитория. Друго подобно, това е видеото на живо. То е аналогично на стори,
но все пак е независим формат от него. Може лесно, то е особено много полезно за всички, които са така наречените инфлуенсъри, за хора, които създават, искат да обърнат и да привличат внимание към различни брандове и компании. То генерира допълнително внимание и също така дава възможност, както и по-рано видяхме, да проверите пулса на аудиторията, която имате в момента. Какви са важните съвети, които е добре да следвате за вашите постове? Ако трябва да обобщим, използвайте хаштаг и местоположение. Това ви свързва с мрежата, така да кажем, и с други потребители, с които имате общи интереси, намирате се на общо, на общи места, правите общи неща, така че ви приобщава към определени групи. Опитвайте се да създавате съдържание за ежедневния си живот, да бъдете активни, да бъдете динамични. Просто документирайте това, което ви се случва. И не, пак отново казваме, винаги преглеждайте съдържанието, което качвате. Нека то не бъде хаотично, нека то бъде насочено и да си лечи фокуса и нещата, към които вие се стремите. Много е важно да създавате тема на профила си. За нещата, които изпитвате особена страх, това, което ви вълнува, споделите го отново и отново. По този начин вашия профил има характер. Хората, които го посещават, могат да разберат за какво става въпрос. Много чувствителна тема е темата за продуктовото позициониране. Както малко по-рано споменах, има известна разлика между начина, по който се поства във Facebook и в Instagram. Обикновено в Instagram снимките са много по-креативни, много по-динамични, по-различни. Това е акцента, да покажеш нещо много вау. Докато Facebook, бидейки малко по-консервативна, да кажа, медия, там е по-допустимо, като че ли снимките да бъдат малко по-обрани, докато в Instagram основната задача е да впечатлите с визия. Освен това обаче, много е важно, когато поствате снимки на продукти, когато става въпроси за AR най-вече, да не взимате просто копи-пейст продукти, снимани от каталог или с лошо качество. Добре е тези продукти да бъдат, особено в Instagram, много актуално, да се снимате вие с продуктите, да се вижда част от вашата ръка, те да бъдат поставени, да са част от вашето обкръжение, да са вкъщи, да се виждат мебели, т.е. да предадете един човешки вид на тези продукти, а не просто да бъде нещо изкарано от каталог, което е бездушно и като че ли неистинско дори. Затова е много важно снимките, които правите, нека носят вашия личен отпечатък. Разбира се, за пореден път споменаваме, че те трябва да бъдат добре издържани, да са добре осветени, да се стремите колкото е възможно да имат добро качество. Снимките е добре да бъдат подкрепени с вашия личен опит, да акцентирате върху употребата и предимствата на тези продукти, но отново пречупени през това, което вие виждате, защото това е вашия профил и хората следват вас. Приоритет номер едно в мрежата са, разбира се, контактите. Както контактите с хората, които познаваме и които трябва да поддържаме, но разбира се, това е едно огромно море от хора, с които можем да бъдем в контакт, може да открием много общо между нас. Затова е много важно да спазваме всички принципи на комуникацията, такива каквито важат и в нашето ежедневие. Интернет в никакъв случай не прави разлика, напротив, даже може би в някои ситуации е много по-чувствително, тъй като хората са заляти от много места, много хора ги контактват, много хора искат да спечелят тяхното внимание. Хората са много по-чувствителни, как се обръщат към тях, доколко настояват. И всъщност не забравяйте, че е много по-лесно в интернет някой да ви игнорира и може да ви изтрие и никога повече да не имате възможност да контактувате с него. Не е за подценяване и факта, че бидейки неакуратни с някой, ако не се отнасяте добре и не се с непознатите хора, те също имат голямо поле за изява. Могат да напишат пост за вас, който да стигне до много повече хора. Тоест, вредата в онлайн може да бъде много по-голяма и много по-лесно се разпространява, отколкото в реалния свят, в физическото общуване. Така че не забравяйте, избягвайте грубо натрапване, избягвайте
въпреки всичко да предлагате непоискана от вас информация. И ако хората просто нямат интерес, важното тук е да намерите как да предизвикате техния интерес, а не да натрапвате това, което вие искате да им предадете. Най-важният инструмент, един от най-важните инструменти, може би в социалните мрежи, че той ви дава възможност да откриете много около себе си, било то хора, свързани с различни места, с различни интереси. Така че използвайте функцията за търсене и може да откривате много неща, използвайки пак отново, както казахме и по-рано, хора, които са се тагнали на определени места, хора, които са използвали хаштаг. Така откривате хора, които са близо до вас, било то физически, защото се намират на същото място или защото имат близки интереси с вас ще. Как да привлечем вниманието на другите към нашия интернет? Има едно правило, което се нарича 3-3-1. То се основава на доста проучвания и се твърди, че след като харесаш на непознат човек в социална мрежа, три пъти харесаш снимка, три пъти коментираш негова снимка, този човек ще върне отговор към теб и ще провери твоя Facebook или Instagram акаунт. Затова е важно, когато разглеждате чужди профили, да проявявате активност. Но разбира се, пак казваме, нека тя не бъде безхарактерна, нека тя бъде свързана с съдържанието, нека покаже вашия истински интерес към това, което хората показват. Ето какви на тази графика може да видите, въпреки че на английски, но показва, че намери подходящия контакт, т.е. човек, с който виждате, че имате нещо общо. Харесайте негови снимки, но имайте и причина да ги харесате, не просто за да проявите активност. Коментирайте снимките. Тук е много важно този коментар да бъде на място. Малко по-късно в презентацията ще ви покажем и пример за това. И разбира се, според теорията, има огромна вероятност този човек да разгледа вашия профил и да ви отговори на вашите коментари или на вашите постове. Но там насетне изцяло във ваши ръце да продължите, да завържете това запознанство и да го изградите по най-правилния начин. И защо е така? Защото е доказано, че хората винаги имат нужда от внимание, любов, признание. Ако вие го покажете на хората, много вероятно те да ви отговорят със същото. Ето, например, една снимка, която може да срещнете на непознат контакт. Как бихте я коментирали? Това е едно от най-големите предизвикателства с това да общувате и да се свързвате с хора в социалните мрежи. Ето някои съвети от нас. Преди да коментирате, добре е да проверите какви са индикациите отдолу, какви са коментарите, какви са хаштаговете. Задайте въпрос към снимката или предизвикайте такъв. Така трябва да е построен вашия коментар, за да може евентуално да предизвика последващ разговор. Не забравяйте никога да бъдете, винаги да бъдете позитивни и показвайте своя искрен интерес. Хубаво е да не правите просто копи-пейст или да не слагате неадекватни изцяло с снимката коментари. Тогава хората разбират, че просто лов на контакти и много бързо ще избягат от вас. Използвайки правилно интернет и каква е целта всъщност, когато имате вашия профил, било то в Instagram, Facebook или мрежата, която вие ползвате за най-удобна, прилагайте това правило 3-3-1, за да достигате до повече хора. След това, когато те ви отговорят и проявят интерес към вашия профил, към това, с което вие се занимавате и към вашата личност най-вече, може да започнете изграждане на взаимоотношения с тях, с чатове, разменяне на информация, да видите какви са интересите на човека. Когато достигнете и когато намерите вашата обща точка, тогава вече може да организирате онлайн презентация, като това може да бъде свързано, може да бъде и по месенджер, може да бъде и по другите онлайн представени. Разбира се, може да го направите и по-професионално в Zoom, за който ще стане дума и малко по-късно. Ако имате нужда от подкрепа и не сте много опитен в бизнес презентацията, може да получите помощ от вашия менеджер или лидер и
най-вероятно да имате положителния резултат, този човек да, да прояви интерес, да стане ваш сътрудник и след това вече да го приветствате, да го въвлечете в целия процес и съответно го включвате в групи, които ползва вашата група и така нататък се завърта целия процес. Разказването на историята в социалните мрежи е едно от много важните неща. Тя не е важна само в ежедневието ни, в социалните мрежи е още по-важно, защото там остава и се вижда от много хора. Какво съдържание да покажете? Това е едно от най-важните въпроси и то е добре да бъде адаптирано към общността, която ви следва и която има интерес към вас. Разбира се, то трябва да е силно свързано и с вашата личност. Откривайте от какво се интересува вашата общност, за да бъдете адекватни на това, което те имат нужда да получат. Не повтаряйте винаги едно и също съдържание, нека то бъде интересно и всеки път, дори да е в една и съща насоченост, нека бъде поднесено по различен начин. Иначе хората много бързо ще отсеят, че става въпрос за едно и също и просто следващия път няма да погледнат, въпреки че може да им предлагате нещо съвсем различно. Затова стремете се винаги да бъдете свежи, различни и интересни. Както в случая на тази закачка тук на снимката, задавайте вашите въпроси ясно и конкретно. Нека хората знаят за какво става въпрос и отговора, разбира се, не винаги да е сверен до да и не, но нека нещата бъдат ясни, да няма подвеждане и хората да не знаят за какво и да речи. Съдържанието, което е добре да предлагате на вашата аудитория, трябва да бъде добре балансирано между това какво вие искате да кажете и какво хората имат интерес да чуят. Там някъде, където намерите, това е златната среда и това е съдържанието, което трябва да представяте на вашите хора. Избягвайте да бъдете изцяло егоцентрично насочени към независимо какво искате да чуят, да представяте само вашата страна и вашите интереси. Много е важно също така да представяме визуалното ни съдържание по възможно най-добрия начин за нас. Но винаги най-добрата камера е тази, с която разполагаме. Без значение, тя не е задължена да бъде дори най-модерната, с високи показатели. Много по-важно е какво показваме и дори с по-обикновен модел, по-стар модел може да бъде телефона. Много е важно всъщност това, което показваме и как ще го поднесем. Някои елементарни насоки, които е добре да се спазват, когато предаваме визуално съдържание, това е добре да не се използват прекалено много обработени снимки, които в един момент изглеждат нереални. Хубаво е да запазите вашата автентичност, да не използвате объркващи символи, да не използвате прекалено много шарени цветове, прекалено натрупана да бъде снимката и хората да не разберат всъщност какво искате да кажете с нея. Много е важно и дори от правна гледна точка да не използвате снимки на други потребители. Винаги бъдете коректни и спазвайте всички права на хората, които са в интернет. Също така не правете много снимки едновременно или една снимка с много неща. Постарайте се снимката да става ясно какво показва и също така, когато я публикувате, оставете време тя да изживее своя живот онлайн. Не я затрупвайте веднага с още много постове и текстове след нея. Разбира се, за да може да обработвате вашата информация, има някои от приложенията, които може да ползвате. Както виждате тук, са показани различни приложения за редактиране на снимки, за планиране на фрида или за подобряване на вашите сторита. Но, пак казвам, основният принцип е нека те да изглеждат добре, да бъдат атрактивни, за да привлечат внимание, но преди всичко нека бъдат автентични. Това е много важно, за да могат хората да ви имат доверие, да знаят, че общуват с истински човек, а не с професионална компания, която се занимава с снимки, примерно. За да постигнете по-добър визуален стил, е добре да следвате естествената визия, снимките да са по-изчистени, да са минималистични, доколкото е възможно. Ако имате дарба и възможност, използвайте малко по-необичайни перспективи, нещо, което би накарало хората да спрат да се загледат върху вашата снимка, прелиствайки всички хиляди, които им се появяват ежедневно. Обръщайте внимание къде снимате, обръщайте внимание на светлината. Хубаво е да спазвате един и същи стил. Това е нещо, което би ви отличило от други потребители в мрежата.
и най-вече пак повтаряме за автентичността. Това е много важно и много силно ваше оръжие. Какво да направите? Разбира се, в социалните мрежи, както и в ежедневието, волно и неволно се допускат много грешки при общуването. Добре е, когато осъзнаем някои от тях, да не ги повтаряме. Хубаво е, когато общуваме комуникацията ни в социалните мрежи, както и в истинския ни живот, да бъдем много открита и честна. Не създавайте погрешно впечатление за хората. Не ги заблуждавайте така или иначе рано или късно. Това ще стане ясно. Още повече в интернет хората имат много повече начини да проверят дали това, което казвате, е вярно. И не на последно място, то остава и записано там. Така че не е добре да публикувате невярно съдържание, да не бъдете акуратни към хората, с които общувате. На клиентите си давайте ценна информация и предложения, това, което те имат нужда, за да могат да ви следват. Иначе лесно ще загубят интереса към вас. Също, което е много важно, представяйте се, когато говорите за компанията, винаги се представяйте като независим сътрудник на ЕЛР и се разграничавайте от официалните канали на компанията. Винаги спазвайте принципите на компанията и, разбира се, вашите лични, да показвате уважение, да показвате, че сте жизнерадостен, позитивен човек, отговорен към света и най-вече винаги основно правило е в интернет да се спазва, да има респект към различното и да бъдем толерантни. Разбира се, недопустимо е на страницата да има расистски коментари, да има други обиди, затова е добре да се избягват винаги коментари на такива по-болезнени теми, които могат да предизвикат негодование в някои от потребителите, затова избягвайте теми като политика, религия, спорт или да изказвате крайни позиции по някои от актуалните и наболели теми за обществото. Разбира се, някои от неразрешените практики, самите платформи дори имат правила, какво да се спазва и какво да не. Така че вие много лесно, използвайки недопустими думи, изрази и като цяло, ако срещите вашето поведение за неадекватно на техните правила, вие може да бъдете ограничени от тази социална мрежа, да бъдете блокирани, да нямате право да ползвате и ред други рестрикции, които те имат. Разбира се, много добре обмисляйте и редактирайте това, което публикувате, защото то винаги остава. Дори да изтриете вашия профил от Facebook, да не го използвате, след дълго време хората, когато търсят нещо, винаги могат да достигнат до него. Много голяма част от съдържанието не може да бъде изтрито и в търсачките то се появява, дори да не използвате дадения профил. Никога не нарушавайте вътрешните правила на мрежата, в която общувате и, разбира се, не престъпвайте авторските права. Изказвайте лично мнение, когато вие винаги използвате аз, за да може да се разграничите, а не ние. И най-вече бъдете коректни към себе си и към хората, с които общувате. Опитвайте се всеки ден да създавате по-добро съдържание, да подобрявате себе си, да се развивате и вашето съдържание да бъде поне малко, но по-добро от вчерашното, което сте създали. Надграждайте своите знания и умения. Използвайте YouTube, използвайте различните канали. Навсякъде има толкова много безплатни обучителни видеа, кое как се използва. Има много литература, която може да използвате. Но най-вече използвайте информацията и съветите, които получавате на вашите семинари, уебинари в организацията и с вашите лидери. Разбира се, може да най-добрия доказан в практиката метод, който може да следвате, е да следвате успешните. По този повод, може би тук е и време да вмъкна, че благодарим изключително на нашите сребърни лидери Християн Григоров и Юлиан Огнянов. Те също направиха преди няколко дни, приясно, топло-топло, още едно видео. Видеото вече го публикувахме, краткото, което беше като анонс. Но направиха и обучителен видео-уебинар за социалните мрежи на подобна тематика като днешния уебинар. То съвсем скоро, може би утре или до ден-два, ще бъде качено на
нашите канали в YouTube, в Facebook и разбира се ще бъде достъпно и на нашия сайт. Така че оттам може да вземете още много допълнителна информация, много ценни съвети, съвети от опит и то доказали своите резултати вече. Така че съветвам ви бързо до ден-два може би ще можем да пуснем това видео, да го изгледате. Има невероятни неща, които може да ползвате за вашия бизнес. И на приключване, пак отново бих искала да обобщя с това, че едно от най-важните неща за нашето присъствие онлайн в нашите социални мрежи е преди всичко да бъдете автентични, да бъдете себе си, да уважавате хората около себе си и по този начин да предизвиквате тяхното не само любопитство, но и уважение. Желая ви успех! Надявам се, че сме ви били полезни. Ще направим кратка пауза и в 5 отново сме тук и продължаваме с следващите вече по-практични теми. Ива ще ни покаже как да направим уебинар, като този, на който се намираме в момента, кои са най-удобните платформи за това, как да ги използваме и разбира се, много ценни съвети въобще като цяло, какво значи да работим от вкъщи и как да се справим с тази ситуация. Много ви благодаря за вниманието. Ще се радвам, ако сме били полезни. И разбира се, пак да не забравите тези материали. Ще ви бъдат достъпни, може би, от утре. Самата презентация, което виждате, записа на днешния уебинар и видеята, които са подготвили нашите лидери, ще бъдат достъпни за вас и за всички сътрудници на нашия сайт. Благодаря ви много. Това беше от мен. Кратка почивка и в 5 се връщаме отново. Здравейте отново и от мен. Много благодаря на Ели за това, което тя сподели. Мисля, че беше много ценно за много от вас. Сигурно тематиката е позната за повечето от вас, но е добре да си изговорим още веднъж и нека да не забравяме, че всъщност това е нещо, което ние искаме да ви предоставим като материал, който вие да можете да ползвате в последствие и да правите тренинг на вашите партньори в вашата мрежа. Също е много ценно да кажем, че още веднъж аз искам от все сърце да благодаря на Християн Григоров, Диана Брайкова, Юлиан Огнянов и Таня Досева за страхотния видео-вебинар, който те са ни подготвили, който ще можем да ви предоставим в най-скоро време. Всичките тези тематики, които Ели засегна в предната част на нашия вебинар, те са развили още по-дълбоко и действително те са, по мое мнение, професионалистите в организацията ни тук в България, в българската мрежа. Така че много съм благодарна, че те споделиха тяхните знания и ни дадоха възможност да черпим от извора. Така че това е нещо много хубаво. Това, за което аз бих искала да поговоря днес, са три теми. Ще говорим малко за спецификата на работа от вкъщи. След това ще говорим за спецификата на това как да се правят уебинари и какво точно са уебинарите, ще го обясним. И най-накрая ще направим едно малко обучение за това как да се работи в Zoom. По първата тема, ръководство за работа от вкъщи.
Като цяло, това е може би нещо, което е на пръв поглед ненужно да се коментира. Действително, в нашия бизнес модел ние точно това казваме, че ние винаги работим от вкъщи, но да не забравяме, че при тези специални обстоятелства, където де-факто повечето от нас са затворени в къщи повечето време, е много важно да си създадем една култура на работа и един режим, една самодисциплина, която ще ни накара да сме по-пълноценни, по-продуктивни и в крайна сметка по-успешни и здрави и щастливи с това, което правим. Какво е важното при работа от вкъщи? Извинявам се, само обаче презентацията ми не иска да тръгва. Само една секунда. Както казах, ние сме аматьори. Само една секундичка. Извинете ме, презентацията ми не тръгва. Само една секунда ще трябва да започна да заредя презентацията отново. Моля да ме извините. Сега тръгна. Ето, както казах, ние сме аматьори и ни трябва едно известно време за нагаждане. Надявам се да ме извините. Така. Какво е важно при работата от вкъщи, особено при тези условия, където действително нямаме друг избор и да не забравяме, че психиката ни е натоварена с много стрес, с тревоги за много различни неща и в същото време да не забравяме, че действително нашата работа с LR ни предоставя една възможност да не губим никакво темпо и да продължаваме да бъдем успешни, дори и още по-успешни, както нашия бизнес го доказва в момента. На първо място трябва да си обособим едно хубаво, добро, удобно работно място. Диванът и леглото в никакъв случай, въпреки че може да са привлекателни, не са офис. Добре ще е да си обособите едно малко бюро или маса, където да можете да работите, където ще ви е удобно, ще ви е тихо и ще можете действително да работите пълноценно. Трябва да имате естествено удобен стол, където да се чувствате добре. Аз от първо лице мога да кажа, че много често ме заболява гърба от непрекъснатото стоене на компютъра и седнала. Така че направете си едно уютно, хубаво място, където да ви е тихо и спокойно и да можете да работите там добре. Естествено, ще са ви нужни компютър с интернет връзка, принтер, ако имате нужда, телефон и бележник. Освен на работното място, нещо друго, което е важно в този момент, е действително работното облекло. Ние винаги в нашите семинари и презентации говорим за това колко е важно това как се представяме пред хората, когато излизаме навън. Но в този момент, когато работим от вкъщи, за да влезем в този работен режим, е добре да имаме една самодисциплина сутринта, да можем да се настроим действително на работна вълна, да си вземем душ, да се облечем хубаво, дамите да си направят прическа и грим, ако е нужно, дори да носим един от прекрасните ни парфюми, да се почувстваме действително готови за работа. Тъй както бихме се облекли, ако сме на работа в офиса или ако отиваме на среща с партньор. Това, както казах, аз мисля, че има много голямо психологическо въздействие и то действително дори да комуникираме само по телефона, ни дава този тон вътрешен представяне, за който говорим, например, когато в нашите обучения говорим за това, когато се обаждаме на нашите контакти, как да сме винаги усмихнати, да носим тази усмивка в гласа си. По същия начин, различно мисля аз, че ще звучим, ако сме по пижама или по халати, или сме облечени в едно подобаващо бизнес облекло.
Какви са формите на комуникация, когато работим от вкъщи? Това вече Ели го, тази тема тя я покри. В дигиталната ера ние имаме много възможности, много платформи, по които да комуникираме. Имаме, както винаги, телефонните обаждания, имейли, текстови съобщения, чатове, видеоконферентни връзки, за които ще говорим малко по-късно, и онлайн презентации. Всеки от вас има своите различни предпочитания. Всички ситуации изискват понякога различни такива медии да се използват. Съветът ми е, открийте това, което е най-ефективно за вас при различните случаи, и ги използвайте, и ставайте все по-добри в тяхното използване и по-професионални. Много важно също да се спомене, и тук аз също мога да работя, мога да говоря от първа ръка, е да си обособите едно работно време. Ние всички знаем, че сме посветени на нашата работа, и понякога е възможно да направим, по някакъв начин да стигнем до един бърнаут, ако не регулираме точно как се придържаме към работното си време. Направете си един работен график, придържайте се към него, и така ще се възползвате от времето си по най-продуктивния си начин. И много е важно да направите разграничение между работата и личния ви живот. Още веднъж, аз от първа ръка зная тези от вас, с които комуникирам ежедневно, тези от вас, с които съм комуникирала. Всички ние сме надъхани, и особено в този момент всички ние действително си даваме сметка, че това е един шанс за нас. Тази ситуация, в която се случва, нашият бизнес е в разгара си в момента. Ние имаме един феноменален ръст. В един момент, в който мога да споделя с вас, че в глобален мащаб към момента бизнесът на Avon е надолу с 45% към момента от началото на годината. Така че този заряд, който ние имаме, тази инерция, която сме набрали, това зареждане, може по някакъв начин да ни докара до там да работим 14-16 часа. В определени моменти това е окей, но е добре да имаме този режим, да се самодисциплинираме и да работим по този начин. Добре е след 90 минути концентрация да си дадете 15 минути почивка, за да може мозъкът ви да се освежи и да можете да започнете отново. Също нещо много важно е да не сме хаотични в подхода си. Тук действително идва на ред това правило, което си важи през цялото време. За да работите с максимална концентрация, трябва да имате някаква структура. Направете си един списък на задачи, които планирате да направите. Един мой личен съвет, който аз съм го формирала с много опит, моят съвет е: винаги започнете с тази задача, която най-малко искате да направите, която ви се струва най-трудна, най-непреодолима. Направете я нея първо, и след това ще ви олекне и ще видите как ще усетите тази енергия и сила, как тя ще ви вдигне и ще ви носи напред през целия ви ден. И е много добре, когато минавате през задачите си, да ги отмятате. Има едно удовлетворение в това, и в края на деня, естествено, като видиш какво си постигнал, и ако са останали неща, които не сте успели, започнете списъка си за следващия ден. Много важно още веднъж да правите паузи. Трябва да имате пауза, да дадете на себе си и на семейството си възможност просто да отпочинете, да поговорите за 2 секунди с близките си хора, да стилните детето, което е вкъщи, да му обърнете внимание, като мен, на това учи ли, не учи ли, в леглото ли стои по 4 часа с компютъра. Така че много е важно, станете от бюрото си и си почивайте на друго място, за да прочистите ума си и да придобиете нова перспектива. Също физическата активност. Както се казва, здраво тяло, здрав мозък. Така че след дългите дни в офиса много често физическата активност липсва, но тя е много, много важна. Важно е да се развижваме, да ставаме от работното си място на всеки 30 минути, да се протягаме, да си направите една разходка до кухнята за фигоактив и за една чаша цистош чай, например, в
в този момент, пък и винаги. Така че добре да се грижите и за тялото си, ако е възможно да дишате и чист въздух, доколкото това ви се отдава при тези обстоятелства. Храната и напитките също е много важно просто да поддържате здравето си и да се грижите да ядете витаминозна храна, да не се отдаваме на това непрекъснато снакинг с чипсове. Просто да се грижите за себе си и за семейството си от гледна точка хранене също. Работният режим, не е нужно този работен режим да е скучен и уморителен. С нашата работа ние действително имаме възможност да работим по всяко време на денонощието, но просто е важно това да е структурирано, да имаме познати процеси и процедури, с които се чувстваме спокойни и сигурни. Красотата на нашата работа е, че ние нямаме шефове, сами определяме режима си на работа и графика си, така че това е нещо, в което ние сме доста гъвкави, но трябва да се съблюдава един работен режим. Също е важно да възнаграждавате себе си за постиженията, дали ще е малко по-дълга почивка, дали ще е парче шоколад, дали ще се обадите на приятел или на лидера си да споделите поредната победа. Така ще може да се възнаградите и да получите това усещане за възнаграждение, за мотивацията и продуктивността си. И още веднъж, много е важно свободното време. Не си позволявайте да стигнете този бърнаут, който е възможно да стане, когато сме наистина надъхани и гоним цел и действително да не обръщаме внимание на децата си или на семейството си. В този случай искам да спомена нещо, което не е в тази презентация, но мисля, че е релевантно за нашия бизнес много. Е това, което аз винаги съм казвала на всички менеджери, с които съм имала възможност да комуникирам. Нашият бизнес естествено има тази специфика, че ние и нашия резултат трябва да се реализира в рамките на месеца. И това, което се случва с нашия бизнес, или се случваше много повече, сега се подобряваме, е, че действително ние оставяхме последните 2-3 дни и последния ден в месеца да става едно огромно напрежение, където тичаме като мухи без глави и се опитваме да направим невъзможното, за да си подсигурим своите титли, титлите на партньорите си. Това, по мое мнение, може да се превъзмогне, ако действително си планираме времето в месеца, така че с изминаването на половината, на 15 дни от месеца, ние действително да сме на 50% от целта си за месеца и действително, когато до 25-то число, 26-то число на месеца, това между другото го говорихме днес сутринта с Росен Димитров, е добре вашата титла вече да е готова и тогава да можете да обърнете внимание на партньорите си. По този начин, ако така си структурирате месеца и седмиците в месеца, вие ще можете всеки ден да няма това напрежение и да можете да действително да балансирате своя личен живот с работния си живот. Аз мога да кажа, че съм виновна, при мен се получава често, мъжа ми вече сме много често на прага на това аз да спя в хола, но не ви го пожелавам, бъдете балансирани и се грижете и за близките си. Това е тази тема. Желая ви много успех. Мисля, че, пак казвам, на пръв поглед това са ненужни неща, които всеки един от нас принципно ги знае, но е добре да си ги припомним и е добре да ги разискваме в групите с партньорите си. Просто съвета ми е минете и през тази тематика, защото тя е нужна и ценна. И сега преминаваме към следващата тема. Само една секунда, за да сменя презентацията. Това е презентацията на тема вебинари. Вебинарите са този формат, на който сме ние в момента. Когато привършим тази тема, ще минем на темата за Zoom, защото ние препоръчваме да си правите вебинарите в платформата Zoom.
Какво са вебинарите? Вебинарите ви дават възможност за една непрекъсната комуникация. Можете непрекъснато да комуникирате с вашите организации, с партньорите в тях, с всички или с конкретни групи. Дава възможност за директен и лесен обмен на информация и данни навсякъде и по всяко време. И по този начин, действително, ние можем да се възползваме от вебинарите, за да осигурим ефективно и полезно продуктово обучение, бизнес обучение, работа и продажби. Работата в дигиталния свят действително ни дава възможност най-вече сега, но и след като този период приключи, и той ще приключи, да действително да работим, както Ели спомена по-рано, с една много по-голяма група хора, която може би не бихме имали възможност толкова често да съберем в една зала, те да дойдат при нас или ние да отидем при тях. И в този случай имаме възможност да комуникираме по-често и по-ефективно, да даваме повече информация и да сме много по-ефективни и активни в обучението си. Какво представлява вебинара? Вебинара е всъщност един семинар, който се провежда онлайн. То е онлайн обучение на живо. Те са интерактивни и позволяват двустранна комуникация между презентатора и участниците. За какво можем да ги ползваме на този етап? Базовите неща, които ние в момента няма как да правим на живо. Един стартов семинар, които се провеждат от лидер на организация и нагоре. Може да е обучение за продажби, може да е разяснение на кариерния план, може да е продуктово обучение, може да има и сесии за обратна връзка с въпроси и отговори и можем също да ги ползваме за какъвто и друг вид офлайн семинар, който бихте провели, действително може да се провежда в тази платформа като вебинар. Особено сега те имат голяма добавена стойност за нас. На практика те могат да заменят всички тези обучения, които иначе ще се проведат лице в лице под формата на семинари. И така те ни позволяват да продължим да работим непрекъснато и онлайн. И аз искам тук да поздравя всички от вас, които до този момент, преди да настане кризата, сте дали от времето си и от усилията си да се образовате, да разберете как работят тези платформи. Абсолютен неоспорим факт е, че организациите, които в момента показват най-голям ръст, визирам Християн Григоров, Юлиан Огнянов, Росен Димитров и много други от вас, те действително бяха започнали да се образоват и да работят и да използват тези платформи като онлайн срещи и вебинари много-много месеци, дори бих казала и повече от година, преди да настане тази ситуация. И в този момент ние сме в една ситуация, в която действително трябва много бързо да се образоваме и да научим да ползваме това. И както казах по-рано, нека да го направим наше, това да се го имаме под колана и в бъдеще, когато вече пак можем да си правим нашите събития на живо, ще можем действително да разгърнем диапазона си и да работим с много хора в държавата, а и във всички други наши пазари. Имаме разнообразни инструменти на разположение. Те ни дават възможност за видеоконферентни връзки. И в този случай имаме възможност да обхванем голям брой участници, на които да представим информация и също да имаме и сесия за обсъждане и за обратна връзка. Друго нещо, което аз от първо лице мога да споделя как функционира специално вебинара, това е нещо, в което вие ще трябва да свикнете, е, че дори за разлика от една обикновена Zoom сесия, среща, при вебинара, ако вие сте панелист, който е презентатора,
нямате възможност да виждате хората, не можете да виждате вашата аудитория. И аз мога да ви кажа лично, че това е малко странно. Добре е да направите една-две репетиции, за да свикнете с тази динамика. Както вече ви казах, без да крия, на мен този ми е първи, дано да изглеждам добре и да не се пуля много, но това е нещо, което вие да можете да... Ще е добре да репетирате и да свикнете с това усещане, че всъщност говорите на компютърния екран. Съветът ни е, започнете да използвате приложението Zoom. Нашата компания работи с Zoom и сме действително много доволни. Той е една разкошна платформа, където може да провеждате и срещи, и тези вебинари, и обучения, и разговори онлайн. Още веднъж и с това начинание ви желая много успех. И сега ще минем през следващата тема, а тя е конкретно работа с Zoom. Само секунда пак да миня презентацията. Само една минутка. Така. Относно работата с Zoom, тази безценна платформа, която всеки един от нас ползва повече и повече всеки изминат ден. За мен също беше щогоде нова платформа, когато започнах да я ползвам преди около месец. Нова от гледна точка на това, аз тепърво тогава се научих да съм инициатор на срещи. Винаги съм била просто зрител. Нашата компания много често правеше обучения за нас, корпоративни, по Zoom, но едно е да стоиш и да гледаш пасивно, друго е действително да се използва в пълния си капацитет тази програма. И сега бих искала да споделя с вас някои базови неща за тези от вас, които не са запознати, за това как да започнете да я използвате, как да се регистрирате и как да работите в нея. Така, Zoom програмата е разработена специално за компании, приложение за видеоконферентни разговори, което ни дава възможност да водим много динамично видеосрещи, аудиоконференции, вебинари и чатове на живо. Това е този продукт. Няколко конкретни неща за платформата. Като регистриран потребител, всеки човек може да покани до 100 човека на онлайн среща. Пакети за до 1000 човека са налични срещу такса. Не е нужно участниците, тези, които вие каните, да са регистрирани потребители. Но вие, за да можете вие да инициирате тази среща, трябва да сте регистриран потребител на Zoom. Предлага се или с, или без видеофункция. Това вие можете да го настроите индивидуално за всяка една среща, както желаете и както е подобаващо в случая. Също можете да изберете вие като инициатор, организатор на срещата, дали да е с или без аудио участие на всички или на дадени от вашите гости. Като модератор, както вече виждате, вие можете да споделяте вашия екран с участниците, което е също много-много полезно да се споделя информация в реално време и да илюстрираме това, за което говорим. Също можете да изпращате текстови съобщения и файлове по време на срещата. Може да се ползва и по смартфон. Мобилните приложения са налични и на iOS, и на Android. Предлага се безплатна демо-версия, където срещите са ограничени до 40 минути. Абонаментните планове започват от 14 лева на месец за модератора, за този, който инициира самата среща. На този адрес вие можете да видите различните ценови планове.
Много е важно още веднъж да напомним, че нашата компания успя да издейства един код за отстъпка на всички партньори на LR. Ако не сте се регистрирали, тези от вас, които са се регистрирали, при регистрацията си вкарвате този код, който е в зелено, ето тук, при регистрацията си и можете да имате 15% отстъпка. Ако вече сте се регистрирали, можете да спрете абонамента си и да се регистрирате отново и тази отстъпка ще можете да я приложите към вашия акаунт. От какво се нуждаете? Ако сте участник, се нуждаете от компютър или смартфон, стабилна интернет връзка, за да можете да чувате хората добре. Ще ви е нужна ID на срещата, името на срещата, за да се включите. И в някои случаи, ако организатора е заложил това, ще ви е нужна и парола, която организатора трябва да ви предостави. Ако сте модератор, организатор на срещата, също ще трябва да се регистрирате предварително, следвайки няколко стъпки, които аз ще ви покажа след момент, и да организирате тази среща сами и да поканите участници. Регистрацията е безплатна, първоначално, както обясних, ето с жълтата стрелка, ето тук, е бутона за безплатна регистрация, влизате там. И когато влезете, трябва да въведете своя имейл адрес и така се регистрирате. Активирате акаунта си чрез линка, който ще получите в този имейл, който сте дали като имейл за регистрация. Трябва да си изберете име и също и парола, за да можете да имате акаунт. Пропуснете стъпката поканете колеги и можете да организирате тестова среща. Веднага след това системата ви приканва да организирате тестова среща. При организиране на тестова среща ще видите един екран, който ще дойде на вашия компютърен екран или на смартфона ви. И там Zoom ви кара за позволение да се отвори и вие го пускате да се отвори естествено. Присъединявате се с аудио. Тук имате възможност да се присъедините или с аудио чрез компютъра си, ето така с слушалки и говорител като мен, или директно с микрофона с микрофона на компютъра, или имате възможност да влезете и да чувате чрез телефона си. Ако искате това, имате възможност да изберете да се присъедините чрез телефон и там вече Zoom ви дава един телефон, който да наберете, т.е. стационарен телефон в България, който набирате и е нужно да имате това ID, кода на самата среща, който го въвеждате. След това стартирате видеото. Ето тук има една камера, която нормално е долу в ляво. Можете да стартирате своето видео. Преди това трябва да сте се убедили, че камерата ви е активирана. Zoom има ето този лента, където имате различни функционалности. От тук можете да включвате или да изключвате звука, вашият микрофон. Добър съвет е във всички моменти и вие, и който и да е в срещата, който не презентира в момента, да си изключил микрофона, защото това намалява всичките разсейващи звуци. Пример, аз днес бях на срещата по-рано сутринта с няколко колеги, знаем си, всички сме вкъщи с деца и една колежка с едно дете на 3 години беше забравила да си изключи микрофона и не се чувахме. Така че добре е да си изключвате микрофона, освен в моментите, в които вие няма да разговаряте. Иконка с камерата, можете да включвате или да изключвате своето видео. Имате опция да каните участници след като сесията ви вече е започнала. Имате възможността да споделяте своят екран. Имате възможност също и да правите чат или с всички
участници или с конкретен участник в срещата. Също имате възможност да записвате срещата, което е много полезно. Например, тази среща в момента се записва и ние ще можем да я предоставим, за да можете да я ползвате, ако искате да си припомните нещо или да я чуете отново. И последния бутон е да се прекрати срещата. Как да поканим участници? Можем да поканим участници или чрез кликване върху съществуващ контакт, ако вече сте вкарали контакт в Zoom, или чрез имейл функцията, както виждате, или можете просто да копирате URL на цялата покана в друг инструмент за комуникация и, както казахме, може да я изпратите чрез Viber, чрез WhatsApp, както искате. Ако сте определили парола за срещата, е много важно да се уверите, че участниците я знаят тази парола. И е също много добре за планирани срещи да поканите участници предварително, за да могат те да съобразят плана си и вече или да ви комуникират, ако имат конфликт с своят график. Как да споделим? Ако е необходимо, можете да направите дадено съдържание видимо за всички участници. Първо стартирайте срещата и след това вижте дали всички участници присъстват и дали видеото и аудиото работят. Обявете, че ще споделите екрана си и използвайте съответната функция. Изберете точно кой екран искате да видят вашите зрители, вашите партньори, които са в срещата. Един съвет от мен, добре е, ако знаете, че ще презентирате нещо, че искате, ако предварително знаете, че искате да споделите дадена информация, презентация или екселски файл или каквото и да е, е добре да сте ги отворили предварително, за да може, когато започнете share функцията, да не се бавите и те първа да ги отваряте, а те да са ви готови. Добре е, когато, естествено, когато споделяте PowerPoint презентация, тя да е в този формат, в слайдшоу формата, защото се вижда възможно най-добре. И когато презентацията привърши, е добре вече да спрете споделянето на своят екран. Също функцията чат, тя важи за писмени бележки, както казах, или между всички участници. Този, който пише чат, може да пише към всички участници или може да пише към конкретни хора. Както казахме вече, ако искате да съхраните срещата, можете да я запишете и това можете да ползвате, ако искате да я изпратите на участниците по-късно. Ако искате да я изпратите на други хора, които не са могли да я видят или да я гледате по-късно, да я оцените. Добре е да направите, както казах, 1-2 теста, които да запишете, за да можете самите вие да знаете и просто да си направите една самооценка и да видите какво може да промените. Естествено, много е добре да сте добре осветени, казахме вече, да изглеждате добре, да имате един хубав, подобаващ декор около себе си. Всичко това прави презентацията ви още по-професионална. Когато използвате функциите, много е важно, винаги имайте в предвид за кого е предназначена информацията и да не се разкриват поверителни или компрометиращи снимки и информация. Това си е просто чиста логика, но е добре да се обърне внимание. При използване на Zoom имате два варианта. Или да имате галерия, където виждате в малки плочки всички участници, или имате изглед тип говорител, където на широк екран можете да видите презентатора в момента, този, който води срещата. При Spotlight видео функцията позволява на модератора да определи един говорител за всички. Изискването е да има трима или повече участници с активирано видео.
Поставяне на участници в чакалнята. Може да има по време на срещата, може да има ситуация, в която вие искате да презентирате информация, която не е за очите на дадени хора. И това, естествено, това е добре да се направи в края на срещата, за да можете да кажете тези от вас, които, нали, няма да участват в следващия етап. Довиждане. Но ако се наложи, вие можете да сложите тези хора, които не искате да видят тази информация за момента, в една виртуална чакалня, за да можете за тях видеото или предаването ще бъде в пауза за известно време. Но е нужно тази функция първо да си я активирате в настройките за срещата, за да може да ви е достъпна по време на срещата. Използване на Zoom. Кликнете върху малката стрелка, която е до видеофункцията, и така ще ви се отвори възможност с различни възможни функции. Можете да форматирате как изглежда вашето видео. Същия прозорец се отваря в Zoom клиент, когато кликнете директно върху потребителския си профил и изберете настройки. И тук можете да направите множество персонализирани настройки. Те са тези ето тук в този панел. Съветът ми е действително използвайте ги. Много е добре да свикнете с тях и действително след като ползвате известно време, вие сами ще разберете какъв е вашия вкус, как предпочитате да се представяте. Така че това е нещо, което е много полезно. Един спонтанен съвет е, когато има обявена среща за даден час, много често участниците се включват в срещата по-рано, за да са сигурни, че имат връзка. В този случай е добре да си изключите микрофона и камерата до момента, до който не влезе организатора на срещата и срещата де-факто да започне. Определянето на настройки. След като сте направили тестовата среща и вече сте направили една-две срещи, както казах, знаете вашите предпочитания какви са и тогава вече можете да определите настройките във вашия потребителски профил. Как да създадем самия профил? Можете да поставите лого или снимка във вашия профил. Ето тук можете да даунлоудвате някакъв образ по ваш избор. Насрочване на срещи. Ако знаете какви срещи искате да проведете предварително, и това ви съветвам да го знаете, както вече казахме, е добре да се планират нещата. Добре е да ги насрочите предварително, въведете данните и детайлите за срещата. Тук нещо, което не е обозначено, искам да споделя, е, че когато се насрочва среща, Zoom ви дава един такъв съвсем генериран автоматично текст за заглавие на срещата. В този случай е добре да дадете заглавие и тематика, която е адекватна за вашата среща и детайли. Обърнете внимание, естествено, на часа и датата внимателно, също и настройката за времева зона е също много важна. При насрочването на срещи, вие имате възможност да определите дали да има аудио, дали да има възможност за звук, и за организатора, и за участниците, или само за организатора, и по същата логика и видео. Това е по ваш избор и това си го посочвате, си го селектирате в момента, в който ще настройвате вашата среща. И съхранете срещата. И по този начин, ако имате, да кажем, Outlook календар, Zoom прави интерфейс с вашия календар и се отразява там и можете оттам директно да изпращате покани или, както казахме, можете по всякакви други платформи да просто да правите копи и пейст на URL-а на самата среща и съхраняваме срещата. Ако е необходимо, можете да добавите други календари, вече поканвате своите участници, както казах, и действаме по този начин. Zoom също дава възможност да се направи среща на момента. Може да се, не е задължително тази среща да се инициира предварително, можете да я направите в момента и да поканите
хората в реално време да се присъединят към вас. Но естествено в този момент никога не сме сигурни дали някой е на разположение или не. Така, съветът ми е да свалите ето този Zoom клиент, което това е приложението, което можете да направите даунлоуд или на телефона си, и на телефона си, и на компютъра си. И по този начин вие винаги имате този екран, където ето от тук можете да насрочите среща за в бъдеще, от тук можете да инициирате една среща. Също тук на това, тук където пише срещи, вие виждате един виртуален календар, където виждате всички срещи, които ви предстоят. Пакетите Zoom. Както казахме, има възможност за безплатна регистрация, която обаче е доста лимитирана. За хора, които тепърва започват своя бизнес с SLR, аз мисля, че те са окей да са с тази безплатна регистрация, но вече когато влизаме в вашите нива, които са от junior manager нагоре, аз действително по ваша преценка, но мисля, че е добре да закупите базовия пакет, който, както казахме, е на 14, всъщност този Pro, който е, базовия е безплатен, Pro, който е на тази цена, и още веднъж можете да се възползвате от 15% отстъпка за партньори на LR, когато вкарате този код. Успех на всички с Zoom! Още сме новаци и новатори в тази сфера, но аз съм сигурна, че ще се учим много бързо, ще се научим и ще успеем да бъдем професионалисти. Говоряки за професионалисти, преди да привършим, искам да ви напомня още веднъж, очаквайте вебинара на Християн и Юлиан, който действително е феноменален, до такава степен, че дори ние ще го споделим с всички държави в региона, защото има много ценна информация. Ще го предоставим до няколко дни. Освен това, очаквайте, както вече знаете, ще има продуктов вебинар, също много ценен, от доктор Райна Стоянова, който ще се състои на 20 в понеделник от 4 до 6 часа. Първоначално, защото, както казахме, Zoom е разкошна платформа, но естествено колкото по-голями са пакетите, толкова по-скъпа е. Първоначално имахме възможност за по-ограничен брой партньори, но успяхме да си издействаме възможността да имаме до 3000 човека, които ще могат да се присъединят към този вебинар на доктор Стоянова. Ще пуснем линк, по който всеки, който желая, ще може да го гледа. Вебинарът ще е много ценен. Той ще е на тематиката за, естествено, продуктите LifeTag, превенция, подкрепа на имунната система и на нервната система. И действително ще ни предостави възможност най-добре и най-актуално и релевантно да презентираме нашите продукти винаги, но и особено в този период, в който защитата на имунната система е много-много важна. Така че очаквам да се видим там в понеделник. Настана време да се сбогуваме. Аз искам да ви благодаря за вниманието, най-вече за търпението. Искам да благодаря и на Ели, моят съмишленик тук в това мероприятие. Ели, искаш ли да се покажеш, да те видим и теб? Секунда. Ето я. Да, прекъсна. И аз да благодаря за търпението. Да, ето технологията малко не се вижда много добре, тъй като открих новото приложение за виртуален фон. Само, че има малко... Да, станах по-виртуална, отколкото трябваше, но няма значение. Учим се всички. Отново много благодарим за вниманието. Надяваме се, че сме били полезни и ще се радваме да видим и вашите постижения. Ще се радваме да общувате с вашите сътрудници и да ставате все по-добри и по-добри и онлайн. Искаме да ви пожелаем светли празници, бъдете много здрави, много щастливи, много успешни и нека заедно да се научим
как да го работим и това. Ние бързо се учим и възприемаме и сме гъвкави и желая на абсолютно всички да имаме един още по-успешен месец април. Всичко хубаво от нас и до нови срещи!